Пряко оставаме в Лондон, този път с нашия кореспондент там, Спарух Йорданов. Какво е настроението? Има ли вече някакви индикации, че нещо ще се промени утре и в неделя, Паро? Здравей, Весо. Всичко се очертава да протече по план. Така както беше плановано, така както беше възнамерявано още в самото начало, и никаква промяна чисто в организацията не се очаква, освен, разбира се, повишената бдителност на гражданите. Днес дори градският транспорт, много от хората така се оглеждаха плахо и по някакъв начин се сетиха може би и за атентатите, които бяха така тук подобни. 4 бомби, си спомняме, че гръмнаха и в Лондон през 2005 година. Чувствата са малко смесени. От една страна хубавото време, от друга страна този крайно неприятен инцидент, който бе коментиран както от политици, така и от всички хора в всички области на държавата. Така, предстои утре, ние ще излъчваме пряко от 10:30 погребението в Сейнт Пол на баронеса Маргарет Тачер. Колко държавни глави ще присъстват, освен, както ние съобщихме, мисля, президент Плевнелиев от България? Изобщо Лондон ще бъде блокиран. Като цяло централната част на Лондон ще бъде блокирана, и специално това трасе, което е от Уестминстър до Сент Пол, което е около 2 мили и половина. Очакват се над 2000 официални гости, като ще дойдат освен всички бивши министър-председатели, които Великобритания имала, се очаква да дойдат също и всичките министри от кабинета на Тачер, тези, които са били по нейно време, и тези, които са делили властта си с нея. Така че централен Лондон със сигурност през деня ще бъде място, където можеш да отидеш пеш, но място, където няма да може да се минава така свободно. Отделно и мерките за сигурност не само заради атентата в Бостън, но се очаква и различни крайно леви групировки, както и ирландски футболни фенове, привърженици на Ирландската републиканска армия, също се очаква да, ако не да нарушат нещо закон или да направят нещо сериозно, то поне да създават безредици и да има грозни подвиквания по време на утрешната церемония. Това се очаква, но полицията от своя страна заяви, че те ще са там не за да отдават почет на баронеса Тачера, за да опазват реда, и ако някой иска да протестира, може да го направи, но ако някой наруши закон, естествено няма да се поколебаят и да го преберат въпреки церемонията. Много благодаря. Пряко от Лондон, Спарух Йорданов.